الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون इन आयात का तर्जुमा यह है कि तू कह दे कि ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की Allah се прощаващия и Той може да прости всичките грехове и Той е най-милосърден и милостив е и да бъдете Негови хора и да изпълнявате Неговите заповеди и освен това, че да бъдете наказани. В Корана Аллах Таала в различни стихове е казале, в различни стихове, различни теми е казале, че Той е все прощаващ и все милостив и все милосърден. И тези стихове, които аз съм рецитирал, съм първи стих Аллах Таала е говорил за тази тема и за всеки един от нас, който иска да получи милостта на Аллах Таала и прошка от Аллах Таала и да това е едно много прекрасно слово, което Аллах Таала чрез греховете, заради греховете да бъде простен. Аллах Таала е казал: о, моите хора, да не бъдете без надежда, че да нямате моя милост. Аз имам възможност, че аз ще обсипвам моя милост върху вас. И колко прекрасни думи са тези, които ни увеличава надеждата и които ни маха който маха страха от нас. Това е тези думи на хората казва, че човек да не стане без надежда, защото това е един грех. И това ни отдалечава от нашите слабости и от нашите грешки, защото тези думи, които без надежда, когато човек става без надежда, когато той няма вяра и когато той тогава има голяма причина когато човек няма доверие и няма вяра в себе си, тогава той прави грехове и тогава, когато вярва в Аллах, тогава тези неща ни отдалечават от грехове и словото на Аллах Таала. Това е словото на Аллах Таала, който ни показва различни пътища за обичта към Аллах Таала, за да ние винаги да получиме обичта на Аллах Таала и винаги да получаваме пълна полза от Неговия милост и блага и беркети. Това слово Аллах Таала, това думите Аллах Таала е дале за всеки един онзи, който е далече от пътя, от правия път, и това е словото за живота. И това, тези думи са, че за тези хора, които са в капана на дявол, и това е свобода. Колко е прекрасен нашия повелител, нашия Бог, нашия Аллах, който такъв начин ни дава сила и надежда, който без
който многократно е казал в Корана на своите хора, че никога да не мислете, че Аллах не е милостив, Аллах е милостив и Аллах е все милостивия и милосърдния. Че милостта на Аллах Таала, освен неверниците, другите, само неверници не вярват милостта на Аллах Таала, друг всеки един вярва, че Аллах Таала е все милостив и милосърден. Ако вярвате, тогава милостта на Аллах Таала и прошка на Аллах Таала винаги да имате надежда, че заради човешките слабости имате няколко грешки или грехове, но вие не сте от тези хора, които са отдалечили от по пътя на Аллах Таала и които са наверници или които са на атеисти. Те не вярват на Аллах, затова те не вярват, че Аллах е милостив и Аллах може да прости всичко. Когато човек няма вяра, това помага на тези хора, които са вярващи. Аллах Таала е казал в Корана, че освен тези хора, които са отдалечили от правия път, кой може да не вярва, че Аллах е милостив и милосърден. И Аллах Таала, когато човек се притеснява заради своите слабости и заради своите грехове, тогава Аллах Таала на него му дава кураж, че Аллах е най-милостив и най-милосърден и все прощаващ. И след това нашия Аллах за нашето спокойствие ни казва, че Той вашите лоши дела на вас веднага не ви наказва, веднага не хваща на вас и веднага не ви наказва. Даже Той е казал в Корана, че вашия повелител е все милостив и все милосърден и все прощаващият. Защото Аллах Таала е казал в Корана, че вашия повелител е налагал върху себе си, че той ще ви прости и той ще бъде милостив към вас. Затова тези, които грехове, без да разберете, вие сте грешили или вашите слабости, той ви прощава, затова обръщате внимание към себе си и да поправате на себе си, и когато имате надежда, че той е милостив и прощаващ, тогава той е все прощаващ и все милостив и милосърден. И не само до там, че само той прощаващият и милостив и милосърден, той е казал, че моето милостта и че моята милостта е върху всеко едно създание, което съществува в света. Тук вече от вярващите хора напред излиза темата. Това милостта постига до наверниците. Значи Аллах Таала е налагал върху себе си, че той ще бъде милостив и милосърден на момент, на вярващите, на праведните, но той и милостив е към неверниците. И той няма нужда, че някакви забрани има, че на кого да прости, на кого да не прости. Нема такъв милостив и такъв милосърден. Нема, той не служава, че той каквото ни казва и това неговите заповеди да изпълняваме и обичта да расте между Аллах и между нас и по-близо да бъдеме до него и да махаме от себе си слабости и грехове. Тези всички неща, които аз чрез Корана ви съм рецитирал, който аз чрез Корана съм казал, и това, който хадиси и версии и традиции от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям при нас постигат, това всичко личи от тези всички думи, че никой човек не може да казваме, че не може да се поправи, не може да бъде поправен. Всеки един може да се поправи. Всеки един
всеки един от това милостта, който Аллах Таала е налагал върху себе си, повече от това милостта, милостта може да се включи, даже и повече. Условието това е, че той е в сърцето си и от делата си да прави промяна. В делата и в сърцето да прави промяна. Предишните дни в Дания, в един вестник имаше статия за Коран, имаше статия, една жена е писала, че в Корана има многократно наказание и обичта е за много малко е поменато на едно-два място. И това да казва, че грех на един човек заради своето желание или заради мусулманите не са прави, че да казва, че те обичат на Аллах или заради някои грехове ще бъдат наказани. Някои неща грешен начин или да няма информация са писали и са чрез на исламския Аллах, те искат да казват, че той е жесток и той е бърз за наказанието. И такъв Аллах те са описвали на мусулманите Аллах. Отговор на джамаат Дания е дала вече, но това някои стихове, които аз съм представил пред вас, и където той на праведните хора, на моменин, дава надежда. Аллах даде надежда. Там също на такива, които писатели има, редактори има, които пишат лъжа или плетат лъжа към ислама и те са далече от ислам и от Коран, истинска информация. Аллах Таала даде отговор на тях. Аллах Таала е милостив, той е все прощаващ и неговия милостта, характер на милостта е над всичките негови качества и сили, защото той прощава и милостив е също. И това е милостта също, че той е на хора колко грехове и колко са жестоки и колко слабости има. Той никога не бърза да наказва на тях. Да, наистина е това, че тези жестокости и напреднали са в греховете и прекалили са и са инатливи, че те ще продължават това. Тогава Аллах Таала е казал, че да, вие ще имате наказание. Ако постоянно ще бъдете жестоки и ще вършите грехове, ако няма да престанете, тогава ще имате наказание. Това е закона и на светския закон също е така, и на Аллах закон е същото. Но пак Аллах Таала е толкова милостив, че едно време такова ще има, когато ада ще бъде празна от хора. Вратите на ада ще трескат между си. И толкова е милостив Аллах, че никой няма да остане в ада. В тези стихове Аллах Таала е обяснил за своя милостта и своя прошка, че своята прошка, че ако вие няма да получите полза от моята милост и моята прошка, тогава ще имате наказание, който грехове ще вършите, който ще... И това е моя милост, и това е моя прошка, че постоянно ви обръщам внимание към това, че да бъдете далече от грехове, от жестокост и бъдете такива, че някой наказание да не получите някой наказание, да не прекалявате в греховете и в жестокост и да не ви наказвам аз. И пак хора обвиняват, че да казваме, че има перде върху разум и толкова са такъв начин мислят в закон, който държава има и казват, че престъпниците трябва да бъдат наказани. И на Аллах, който разрушат закона и който не изпълняват законите на Аллах и казват, че Аллах защо казва, че аз ще ви наказвам, ако вие няма да правите на исламския Аллах, на исламския Бог, колко е милостив и колко милосърден. Обширно обяснение от този стих личи, от хадиса личи, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал,
че в Бани Исраил един човек е биле от израелтяните, който е убиле 99 души. से है और हमेशा रहेगी। И казват, пример дават, че Аллах Таала е милостив. Винаги началото е как е милостив, до края ще бъде. И той е убиле 90 души. И търсиле прошка, и търсиле спасение. И отишеле при един свещеник. И той е казале, че няма как така 90 души си убил, и той е убиле и на свещеник също. Постоянно е интересувале, че моя прошка ще бъде приета от Аллах. И то един човек е казале, че еди коя град да отиваш, и когато той е отишале, и на пътя той е починале. И той е на гърдите обръщале на своето лице, своя гърди е обръщале към това, където той трябваше да тръгне. Ангели за милостта са идвали, и ангели за наказанието са идвали и са карали, че той е за нас, той е за нас. Аллах Таала е казале на това място, дале заповед, че бъди близо до този човек. И от кое място той е отишале, това Аллах е казале на това място, че бъди далече от този човек. И после Аллах Таала е казале на ангелите, че мерете, ако е към това място, където той е отишале за прошка, това ако е близо, тогава той е биле до една педа близо. И Аллах Таала е простил на него. И това е милостив Аллах на Ислама, който вместо наказание обича да прости и обича да е милостив. Неговия милостта е над върху всеки създание. Още Хазрат Абу Зар разияллаху таала анху е казале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че той е на своя повелител, създател Всевишния Аллах, е казале, че Аллах е казале, че о деца на Адам, ти не молиш от мен и ти нямаш надежда към мен, ти нямаш доверие и вяра към мен. Вместо това, ако ти няма да сравняваш други богове с мен, тогава аз ще ти проста. Може да бъдат като цялата земя, който песечини има, като цялата земя, ако грехове има. Аз ще се посрещна с теб чрез моя милостта, ако само няма да сравняваш с мен други богове. И ако като толкова голямо като небе си грешил, аз пак ще ти проста. И аз въобще няма да интересувам, че твоите грехове какви са. Само да не сравняваш с мен други богове. Това е исламския Аллах, който е Бог, създател на Ислама, който е все прощаващ. И колко милости има, колко голяма милостиня е върху мусулманите, че една милостта това е, че всека година Рамазан месец Аллах Таала е казале, че аз съм отворил всички врати за прошката. Моето всички врати съм отворил за вас за прошката. Аллах Таала е казале в Рамазан месец прошка и за милостта. Една традиция има, Назъм бин Шабан разияллаху таала е казале, че аз съм от Абу Салма съм казал, че кажи ми нещо, който си ти чул от баща си. И той за Рамазан месец е казале, че той да е чуле от пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Салма бин Абдур Рахман е казале, да, моя баща ми е казале, че аз съм чул Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че Всевишния Аллах е казале, че задължени сте, че да постите, и аз съм създал за вас Рамазан месец, и който в Рамазан месец заради себаб, заради добрина ще прави постия в Рамазан месец, тогава той ще бъде пречистен от греховете, така както едно бебе е родено от майка си. Ние въобще не интересуваме, че прости хора как гледат Аллах, исламския Бог. Ние само това знаеме, че нашия Аллах е повече от нашите родители, е повече от мил от нашите родители, и той тича към нас, и той все прощава на нас. Той тича към хората, за да прости на греховете на хората. В Рамазан месец още един хадис има една традиция от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям.
В това е поменато беркетите на Рамазан месец. Хазрат Салман рази Аллах таала анху е казали, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казали в Рамазан месец, че о хора на вас първия ден от Рамазан, че Аллах таала ви е дарили един Рамазан месец. В това има една нощ така, който е повече от 1000 нощ, който е равна с 1000 нощи. И Аллах таала е казали, че вие да правите Аллах е казали, че това е такъв месец. Началото 10 дни са милостта, на средния 10 дни са прошка и последния месец, последните 10 дни са да бъдете далече от наказанието на огън. И Аллах таала е казали, че който ще бъде жаден заради мен, той преди да влиза в рая, той никога няма да бъде жаден. Аллах таала жажда ще утоли на него. И ако вие ще такъв начин ще постите и правите нафил намаз и ще правите ибадат, ще грижите за своите молитви, тогава Аллах таала на всяка крачка такива средства ни е дале, възможности ни е дале, които ще ни водят в рая. Тези дни ние сме в Рамазан месец и втория 10 дни вече свършват и трети 10 дни ще почват. И това 10 дни в беркет има, защото третия, че ще има Лейлатул Кадър. Лейлатул Кадър, който е равно с 1000 вечери. Който това е, че човек може да посрещне със своя Създател, който ще посрещне с величието на своя Създател. Затова ние на нашите молитви, нашите ибадати трябва да украсяваме и трябва да подготвиме такъв начин, че каквото ще получиме в Рамазан месец, както ще бъдеме в Рамазан месец постоянни в молитвите, това да бъде част от нашия живот и такъв начин нашия живот да бъде до края. И такъв начин да получиме милостта и прошка от Аллах таала, тогава най-вече на тези дни ние трябва да наблюдаваме на себе си и трябва да гледаме права за Рамазан и права за Коран, също трябва да грижиме и да промениме на себе си, да махаме от себе си грехове и слабости и да не праваме напред грехове и да бъдем спасени от ада, от мъките на ада. Трябва да трудиме. За всяка една работа нещо човек се труди. Не е възможно, че човек въобще да не труди и някаква работа да стане. Това е логика. И един праведен човек винаги има надежда това, че той е от Аллах таала, който е дале на него благи вести и който слово Аллах таала му е дале, словото на Аллах таала и от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, който е получиле надеждата, да не игнорира, да не гледа такъв начин, че това са обикновени думи. Когато да чуе, тогава да има в сърцето една тръпка, че това трябва аз да използвам. И тогава ще има това тръпка, когато да действате и когато ще и тогава има действието, това ще дарява успеха, който на такъв начин, чрез закона, чрез правилно начин, който са дадени закони или начин, който е такъв начин да ние да вършиме това. Без съмнение Рамазан месец е много кратно повече има себаб на всяка една добрина. Без съмнение Рамазан месец е на милостта и прошка и удалечава от мъките на огъня. Но постоянна полза тези хора ще получат, които с цялото внимание и с постоянността ще върват напред. От нас са късметли тези хора или ще бъдат тези хора късметли,
който в този Рамазан месец милостта и прошка да получат и да бъдат спасени в този Рамазан, или Рамазан да бъде за тях прошка, милостта и да спасява на тях от мъките на огън и винаги да бъдат далече от, чрез тази Рамазан, винаги да бъдат далече от греховете и да отказват от греховете, че този Рамазан винаги ще ни държи далече от греховете и винаги ни води към добрините. Амин. Така да имаме омраза в сърцето към греховете, към тези слабостите, че никога да не обръщаме към тези греховете. Истинския прошка ние да търсиме. Амин. И такова прошка да бъде, който винаги да ни дари близостта и обичта на Аллах Таала. Амин. И как да постигаме и как да имаме истинския прошка, който винаги да ни спаси от вечните грехове. За Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, основател на Джамат Ахмадия, обещания Месия е казал, че това, който е прошка, който е, това е много голямо средство или начин, че ако искате да бъдете близки на Аллах Таала да ви обича, тогава чрез прошка може да бъде това. Чрез прошка човек може да напредва и това е вашия голям помощник. Прошката е на вашия голям помощник. И прошката прави на човек съвършен, който човек иска да бъде съвършен. За него е задължително, че с чисто сърце и с силно намерение чисто намерение да търси прошка. 3 условия има. Само да човек да казва аз търся прошка няма. Прошка, който пълна прошка, свършена прошка не може да има. 3 условия има, че първото условие това има, екла на арабска дума е, че тези мисли да махате от себе си, който истината това е, че човек когато мисли, тогава върху действие те действат, защото истинското действие, което има, първо е в мислите. За прошката има първо условие, това има, че мръсните мисли, лошите мисли да махате от себе си. Например, един човек има някаква връзка с някаква жена, грешна връзка. Тогава този човек първо трябва да мисли, че тази жена е много грозна. И както аз съм казал, че мислите действат върху действието, върху делата. Че аз съм чел съм, че набожните са гледали на такива хора, че като са прасе или като са маймуни. Какви са хора, каквото мислят, такова има деяние. И мислите, които мисли са лоши мисли, които дават лошите дела. И второто е за срам. За срама да има на човека. Всеки един човек, който има, че вътре в сърцето човек, който има, той на него казва, че това е грешка или грех. Когато човек нещо върши лоша работа или грех ще върши, вътре един глас има, който на него му казва, че това е грех. И когато стари години, когато той ще ослабне, тогава накрая той трябва да отказва от тези всички грехове. И когато тези грехове заради Аллах Таала да отказва в млади години, и колко е късметлив този човек, който да прави прошка. И най-първото е да маха от себе си лошите мисли и след това да има срама и когато да излиза това да махе мръсните мисли и после да срамува от своите мисли. И третото, че твърдо решение да взима, че повече няма да върши лошите дела и няма да мисли мръсни мисли, няма да мисли. И тогава
истинското прошка ще бъде и добри дела ще вземат место на лошите и добри мисли ще вземат местото на лошите. И това е заради това трябва да молите, защото всички сили принадлежат на Аллах Тала, защото Аллах Тала е казал, всичките сили принадлежат на Аллах Тала и човек е слаб и защо поликал инсано заифа, че човек е слаб, създаден е слаб. Ако от Аллах Тала да получите близостта, и тогава човек трябва да отказва от себе си мързъл и да бъде постоянен и постоянна молитва да прави, че Аллах Тала да ми даде сила, че да отказвам от тези грехове. Това обещание Месия ни е светвале това. Тези хора винаги да мислят, че които казват, че ние еди коя грех сме молили, че от това порок да бъдеме далече, от това грех да бъдеме далече, но Аллах не ни е чуле молитва. И после родители някога казват, че в младежите има някога лоши характер, лоши адети или пороци и казват, че ние сме молили, но Аллах не ни е чуле молитвата. Това е грешка. За лесен начин аз пак ще ви обяснявам, че да бъде приета молитва има някакви условия. И има някаква рецепта. И да изпълнявате това 4 ден да молите и да казвате Аллах не ни е слушали молитвата. Това е много така и така заради своя слаб вяра да хвърляте, че Аллах е виновен. Аз съм ви казал за обещания Месия, че как трябва да бъдете спасени от греха и как трябва да получите истинска прошка. Аз съм чел това, искам да ви казвам лесен начин, че както обещания Месия, основател на Джамат Ахмадия е казале, че писале, че да търсите прошка и да бъдете далече от грехове, има някои условия, има някой труд, някои дела, които трябва да вършите, някои закони има, които трябва да изпълнявате. Ако ще вършите, тогава ще имате добър резултат. И заради да бъдете да правите молитва, да бъдете далече от греховете, трябва да има някакви дела. Ако нищо не действате и да молите с езика само обикновени думи и казвате, че Аллах не ни е чуле молитвата и Аллах Тала желае, че ние Аллах Тала е желае, че така да бъде и така да продължаваме. Ако искате да правите добри дела и добър характер, тогава обещание Месия е казале 3 неща първо трябва човек да прави. После да моли и тогава молитва ще бъде приета. И тогава ще бъдете далече от греховете. И истинска прошка, както аз съм ви дал, съм чел от думите на обещание Месия, че първо да пречиствате мозъка и сърцето от лошите мисли. Коя грех да е? Първо винаги има представа чрез мислите, че колко е вкусно това грех или грешка. Ако няма в мозъка, ако мисли няма, тогава ако мисли ще бъдат, че това е много грозно дело или лошо дело или голям грех, тогава човек не върши. И когато той човек мисли, че това е много приятно, вкусно, никой не ми гледа, тогава той дига крачка, първа крачка към греха. И първия крачка, който е, че той да пречиства на своя мозък и сърцето от лошите мисли, които идват към греха. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че, например, има ако лоша връзка, мръсна връзка с някой жена и тогава вместо да мислите негова красота, мислите, че колко е грозна. Да не мислите, че колко е добра и колко е добри качества или колко е красива. Най-мръсни мисли да мислите за него. Представа да имате най-лошата. Негови, който лоши дела има, лош характер има, това да мислите, че колко е лоша. И тогава ще бъдете далече от тази жена. И такова представа да имате на лице, че тя е много, много, много грозна. И тогава вие ще бъдете далече от тази жена.
И второто условие, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че да събуждате в себе си добри мисли, че да срамувате, че аз към коя път отивам, аз къде трябва да отивам, аз защо правам това, как е възможно, че аз такова нещо да върша. И да срамувате на своите мръсни дела или своите грехове, които сте вършили, срамувате. Ако това ще има, тогава може да бъдете спасени от греха. И третото това е, че твърдо решение да взимате, че повече никога няма да върша този грех. И когато така ще бъдете постоянни на всеки миг, тогава Аллах Тала истинското прошка Аллах Тала приема. Тогава Аллах Тала дава възможност, че да правите истинска прошка и тогава Аллах Тала слуша вашите молитви. Това са три условия, че да бъдат вашите грешки, вашите молитви прияти. Не, че от сутрин до вечер и от вечер до сутрин грехове да вършите и по някое време да молите, че Аллах Тала спаси ми от този грех и спаси ми от този слабост. Това делото показва, че дуа не е правено с сериозен начин. И тези добри души, това, което вътре има в нас, един глас, някога той е накара, че какво правиш, какво състояние си, потънал ли си в греховете. И заради това човек обръща внимание към молитвата, че Аллах спаси ми. И когато гледа греха напред, тогава любовта към греха или любовта към този дело е над добрините. Такова състояние не ви се спасява от греховете, не ви дава, че вашите молитви да бъдат приети. Даже това е майтаб с дуа, че човек да прави грех и после по някое време да казва постоянно да върши греха и да казва, че да ми простиш или да ми отдалечи от грехове. Това е подигравка с Аллах. Ако искате истинска полза от Аллах, наследници на Неговия милост и беркети, ако искате да бъдат вашите молитви приети, тогава обръщайте внимание към себе си, че вие към коя посока ходите, какво вършите и както съм казал началото, че Аллах Тала е все милостив и все милосърден. И Аллах Тала винаги иска, че той да прощава и той да бъде милостив към своето създание. Нема това нещо. Не ли изисква от нас, че ние да изпълняваме заповедите на Аллах Тала, както той е казали, да получиме милостта и прошка от Аллах Тала, ние да получиме тази милост, който Аллах Тала е обещали на истинските праведни хора, който той е обещали на своите любими и който нашата прошка да бъде истинска прошка и винаги ние трябва да покланяме пред него. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на джамат Ахмедия, обещания Месия е казале, че пречиствате вашите дела и винаги да страхувате от Аллах Тала и да не игнорирате това нещо. И когато тичащия, ако намалява своя скорост, тогава той влиза в капана. И така също човек, който отслабва в своя прошка, тогава той влиза в капана на дявола. И защото каквото вие ще използвате срез ако използвате своите органи, това ще ви действат добър начин, ще бъдат активни. Ако някой орган ще оставате, той ще спие и той не може да работи тогава. Ако истинска прошка ще търсите, тогава това е като тази семка, че това е садено на време и то дарява много добри плодове и добра реколта. Днес има в прошка много голями пречки. Светските интереси, светските блага, нашия ние трябва да гледаме 5 пъти на молитва, величието на Аллах Тала да бъде напред, намаз, да бъдем постоянни в намаз, защото намаз е ключът за приемане на молитвата.
И какво дело е Аллах Таала, каквото е казале, това да правите, че ако Аллах ни е казале това дело да не правите, Аллах Таала да ни прави така, че ние да търсиме истинска прошка от Аллах Таала. Амин. И каквото Аллах Таала е свързале беркети и блага и прошка с Рамазан месец, Аллах Таала да ни дари. Амин, сума амин. Сега след намаз джума, аз ще правам 3 намазе джаназа гайб. Първо джаназе ще бъде нашия господин Имтияз Ахмед Сахеб и Муштяк Ахмед Сахеб. 14 юли на тях са убили. Те са станали мъченици. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 4 часа. Той е биле 49 години. 4 часа при вечер някои непознати хора с мотор са идвали на магазина и са стреляли и са убили на тях. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Чрез подробна информация Мохаммад Имтияз, господин, той е бил извън магазина и 2 души са идвали на мотор и са стреляли и са бягали. 3 пъти са стреляли, 2 пъти са стреляли на главата и то са излезнали от дясното ухо и са излезнали от лявото. На място е починали. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. В Набабша град, Пакистан. Това е 9-тия мъченик. Той е 9-тия мъченик и през 3 години много повече от преди са били мъченици. Един магазинар му е казал, че някои противници, някои врагове говорят и правят план за вас, за вашето убийство. Колко искате, може да внимавате, вънка трябва да излиза човек и тогава има шанс за враговете. Мъченик е 1935 година, неговия дядо е станал Ахмадиец, който от Нематулла Хан Сахеб в Вазирабад е правиле бейт. Чрез 1947 година той е от Индия е приселиле в Пакистан Навабша. 1975 година е бил роден и после е правиле завършиле колеж и после с баща му е работиле заедно. Баща возиле на баща бизнес. Той е бил главен председател на своя район на Мехмуд Хал. Също е бил секретар на Ислаху Ришад и също е бил каид Худамул Ахмадия. И това са постове в джамата. И той също е бил Назъм Тарик-е Джадид регион. Бившия Вакфе Джадид и секретар на Давата Илаллах за проповед също е бил. Служене на джамаат той винаги е бил готов. Каквото са дали задължение, той с радост никога не е отказале. Биле много, за гостите много е грижиле. Много обикновен човек е бил и скромен човек е бил. На хилафът имаше силен обич, редовен в 5 молитви и винаги е правиле тахаджат намаз. Бил е много любезен. Винаги е прощавали на хората грешки. И в Кадиян също е отишъл на миналата година в Индия, Кадиян, на събранието. В Рамазан месец, в този 10 дни, той сам е подготвил пакети за помощ за хората и 7 къщи той е дале това помощ. И когато е върнале, тогава тези двама са безкъсмет хора, жестоки хора са убили на него. Той е правил васият завещание и той неговия баща също е жив, неговата съпруга е
оставили зад себе си баща, съпруга, 3 синове, 10 години, Абдул Басет 9 години и Абдулла 7 месец. Второто джаназе на господин Насир Ахмед Анджам Сахеб, който е бил учител на Джамия Ахмедия Рабва. Той после е дал живот за ислам. Той е отишъл в джамия, той там е завършил висшето образование. После докторант е правил в арабски език и от джамата също е правил различни курсове. 1983 година той е получил диплома от джамия. 1990 година в Муазна Мазахеб в Рабва са поканили и той после е станал учител в Джамия Ахмадия и той е бил учител за различни информация за различни религии и подробност. 26 години след джамия, след мураби, който е завършил, той е 26 години е било, въпреки че това той е бил млад мураби и учен, той е бил много силен член на джамата. Имал много голямо знание, много голяма информация в джамия. Различни начин той е служил на джамаат. В Каза също той е бил основните хора, на които Хазрат Халифатул Масих Абе четвъртия халифа избрал до края на живота е бил и Худамул Ахмедия в различни постове имало. Още едно е нещо в него доброто, това е било, че ако някой говорише за срещу система на халафът, той въобще не търпише. Ако някой човек говори срещу някой човек, който пост има, и ако някой човек говори срещу някой човек, който има пост, и той на деца не даваше, в Англия също е дошъл в събранието и 2009 година той също имало е реч на събранието на Англия и сега той ми е пописал, че аз съм кандидатствал за ако виза ще получа и то имало е отказ и пак е дале. Той много е обичал на хилафът и на халифите и истинския султан Насир, значи истинския помощник е бил. Той обичаше да проповядва и той е бил като специалист за проповед и с силни доказателства, които хора са били много учени на тях също проповядваше. Неговата дъщеря е писала, че той много искаше, че хора да четат книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и той е писал речник на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и тъгуваше, че това скровище да пристигне, че хора да получават, да разберат книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Мубашир Аяз Сахеб е писал, че той е бил добър оратор и в Рахе Худа също той е участвал и много силни доказателства, разумни доказателства винаги е представили на хората. Аллах Таала да даде на него добро място в рая и Аллах Таала да прости на него и Аллах Таала да дари още такива хора на джамата. Амин сума амин. Третото джаназе господин Сахбзада Мирза Анвар Ахмед Сахеб, който е на син на втория халиф и на Умме Насър, неговата съпруга Умме Насър, майката се казва Умме Насър. Той е починале преди миналия понеделник. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, синът втория халиф.
To je 1944 година, 10 клас се завършиле, после в колеж от втория халиф му е казале, после на Джамия Мубарек в Кадиян, втория халиф е дале отговорността за това. Дару Зяфа той също е 1982-83 година, той е бил главен на събранието. После втория халиф му е казале, че да гледа на неговите земи и сватба е станало Хазрат Мирза Рашид Ахмед Сахеб, 3 дъщери и един син е оставили зад себе си. На своите внуци Хазрат Аммаджан, на съпругата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, където е влезнала, участвала е, това е последната сватба е била. Доктор Нури Сахеб е писали за него, че 3 години аз съм служил на него. Много добър и мил човек е бил. Той е имал характер, че той да грижи за гостите, уважава на гостите. Още един добър характер, че той е бил усмихнат човек и винаги е добър. Ако има някъде много скучни хора, то е заради своите думи винаги. Това събрание ставаше заради него живо и радостно. И моята майка, Хазур е казале, той е бил на моя майка син, брат на моя майка, значи той е много пъти идвале, често идвале при нас. И когато аз съм станал халиф, той имаше силна връзка с мен и обаждале и показале, той е бил на Хазур Войчу, Аллах Тала да му прости и Аллах Тала да даде добро място на него в рая и неговите деца. Аллах Тала да даде възможност, че те да обичат същия начин на халиф. Неговата съпруга също е много болна. Аллах Тала да даде здраве на него. Както съм казал, след намазе джума, аз ще правам тези 3 намазе джаназе غائب. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.